Така, продължаваме и както чухме от предната лекция, колкото и добре да е написан един софтуер, колкото и хубава да му е документацията, рано или късно човек като навлезне много навътре, се оказва, че ще настъпи някоя мутика. Затова днес тук Николай Тенев ще ни разкаже повече за това той в работата и в последните месеци какви интересни бъгове и мутики е настъпил. Заповядай. Мерси. Чуваме ли се? Но... Така, здравейте, аз се казвам Николай Тенев, част съм от екипа на Storpol и съвсем ще няколко минути ще си говорим по една тема, която изглежда започна да става традиционна за OpenFest. Да видим, това ли е първата мутика, която настъпва? Изглежда. Говоря? Чувате ли? Втори. Кое? Обратно. Супер. Така? А, глуха. Добре. Та, в следващите няколко минути ще си поговорим по тема, която изглежда започна да става традиционна за OpenFest, а именно настъпаните мутики. Или онези ситуации, в които правим нещата уж както трябва, но ефектът от тях ни кара да си мислим и да изговарям неща, които най-често се описват така. Преди да продължим нататък, малко да се спрем върху това как се случва така, че да настъпим мутики. Като IT специалисти, а е много вероятно специалисти в другите области по същия начин да действат, когато искаме да решим даден нов проблем, ние се опираме основно на две неща. Нашия опит, какво сме правили, как сме решавали такъв или подобен проблем, какво сме научили, какво сме сгрешили. И другото нещо, на което разчитаме, документация, допълнителна информация, зададени стандарти, опита на други хора, които питаме. Разчитайки на тези две неща, вярваме, че правейки едни и същи неща, по един и същи начин, в една и съща последователност, би трябвало да постигаме един и същ, разбирай, предсказуем резултат. Да, де, обаче не винаги се получава така. Защо? Някои от причините, например, твърде много разчитаме на собствения си опит. Смятаме, че щом едно нещо сме го направили и то се е получило веднъж, всеки следващ път ще се получава. Понякога обаче не е така. Не сме помислили за странични ефекти или дефекти от създаването на нов фичър, имплементиране на нова функционалност. Документацията понякога не е вярна, понякога просто липсва, понякога остарява. Какви ли не чудеса има там. И не на последно място, бъгове или тотално неестествени случаи. Това, наличието на бъгове, не е задължително да е проблем или да е в резултат на грозна или мърлива работа от страна на хората, които са създавали софтуера или услугата. Просто на принципа на Парето, или по-известен като 80-20, 80% от задачите обикновено се покриват от 20% от функциите на даден софтуер. Останалите 20% use case-ове или не се стига до тях, или двама души в света са ги нацелили някога и никога не са си признали. Между другото, ако разгледате лекцията на Краснов от миналата година Мутики 2.0, ще видите, че там той говори за абсолютно същото съотношение, 80-20, между сумата на редовете source code на някои мрежови драйвери и сумата редове source code на същите драйвери, ако в тях се остави само базовата функционалност. Приеми пакет, изпрати пакет, пак е такова съотношението. Нещо беше от рода на 125 000 към 5-6 000 реда код. Така, малко за нас като компания, просто за да добиете представа в какво поле настъпваме нашите собствени мутики. Ние сме българска софтуерна компания, която произвежда модерен и съвременен блок сторидж, съвременна модерна блок сторидж система.
чиято цел е да се ползва за primary storage, което означава, че информацията в този storage трябва да се запазва сигурно и да се достъпва много бързо. За разлика от бекъп решенията, които могат да пазят петабайти информация, но я прочетем някога, я не. Работим на глобалния пазар, което означава, че нашия продукт се подава в целия свят на най-различни компании. Хостинг провайдери, сервис провайдери, гейминг студия, дата анализатори. Казвам го да е точка на това, нашия продукт не е ограничен в един-два познати кейса, които да сме ги обходили и да си ги познаваме. Но напротив, имаме доста разнообразни клиенти, съответно доста разнообразно използване. Това е софтуерно решение, което се инсталира в инфраструктурата на клиента. Негови сървъри, негови свичове, окей, Linux е, но той си избира дистрибуция, кърнал, библиотеки, софтуерен стак, вид виртуализация, вид оркестрация. Ние се съобразяваме с него. Голямо разнообразие. И нещо много важно. Нашия продукт е цялостно блок storage решение. Това означава, че ние не просто даваме едно парче софтуер на клиента и го оставяме той да се спасява от там нататък, а предлагаме цялостно решение за storage леера при клиента. Това означава, че говорим с клиента от самото начало, как се купува хардуер, какъв е по-добре да купи, как да го свържи, какво къде да сложи. Инсталираме софтуера и оттам нататък 24/7 имаме грижа този софтуер да работи. Сториджа да е там безотказно. Ние го мониторираме, ние го апгрейдваме, клиента няма грижа за него. Той се фокусира върху неговия бизнес. И работейки и живейки във всичките тези условия, забелязвате, че полето ни е доста широко и настъпваме най-различни неща. Като допълнително подвържение, ChangeLog от нещата, за които Боян е говорил в предните две години, няма да ги изчитам, но ако ги прегледате отгоре-отгоре, ще видите, че сме настъпвали бъгове в софтуера, в хардуера, в мрежите, въобще къде ли не сме стъпили и не сме настъпвали мутика. И така, мутика по мутика, стигам и до тази годишното издание. За съжаление, и тази година нацелихме няколко. Хубави. Казвам за съжаление, защото това нещо струваше много време и усилия и нерви на колегите, които ги оцелиха. Имаше и добра страна в крайна сметка. Научихме някакви нови неща, някакви неща започнахме да ги правим по-добре. А и в крайна сметка, като измина малко време, има и на какво да се посмеем. И едно по едно. Mellanox, Rossi Overlock. Поради редица причини, най-вече свързани с производителност и редъндънси, нашия софтуер използва собствен мрежов протокол и се говори директно с хардуера на мрежовите карти. Не минава през кърнала. В конкретния случай говорим за съвсем стандартна двупортова 50 гигабитова меланоска карта Connect Higgs 5 серията, съвсем стандартен кърновски модул, нещо често срещано на пазара. Зареждаме модула и в SIS имаме двете устройства, MLHX 5.0 и MLHX 5.1. До тук нещата са чудесни. Нашия софтуер се закача за тези устройства и започва да си приема и изпраща пакети. Другия софтуер, който на компютъра, си минава през кърнала и той си заработи. Всички сме щастливи, живеем мирно и щастливо заедно. В някакъв следващ момент решаваме, че тези два интерфейса можем да ги вкараме в Active Passive Bond, върху него да сложим разни VLAN-и и там да се пусне някакъв допълнителен трафик. Допълнителен мониторинг, някакви по-дребни клиентски сесии не ни пречат. Хубаво, взимаме, конфигурираме бонда, слагаме двата интерфейса вътре, активираме го и устройствата в SIS изчезват. На тяхно място се появява MLHX 5 Bond 0. Едно устройство. А на нас не трябва две. И естествено, въпросът е какво става. След като не успяхме да намерим, започваме да се ровим, търсим, след като не успяхме да намерим информация в интернет, в някаква документация, някой човек също да го е нацел в това нещо, един от девелоперите в компанията се зарови в най-вярното място за четене source кода. Това, което той откри, се оказа, че това поведение е абсолютно очаквано при картата, защото тя е влязла в Rossi Overlock режим. А за да се влезе в този режим, трябва да се изпълни точно определена комбинация от условия. Картата да е двупортова Mellanox,
от тези две серии, Connexys 4 и Connexys 5, двата порта на картата да са в един и същи бонд, в бонда да няма друг интерфейс и бонда трябва да е в някои от следните режими. Active Backup, Balance, WhatsApp. Малко по-дълго ровене, това е Git Commit ID-то в Git-а на Kernel, където тази функционалност е въведена. Как решихме ситуацията? Най-простият начин. Щупихме третото условие. Създадахме един dummy интерфейс, който го добавихме в бонда. Това наруши условието да няма други интерфейси в този бонд и нашите системни интерфейси отново се появиха. Случаят беше решен. Просто като допълнителен, да кажа, не забележка, ноут, според нас, как е по-правилно това да се реши, ами по-добре кърнала модула да има параметър дали искаме този режим да се активира автоматично или не. Но нямам възможност там да го напишем сега. Така, това е за този случай. Втория. Juniper Routing Engine. Претоварва му се процесор. Продължи малко на мрежова вълна. Преди това, набързо да ви начертая една второпулска мрежа, горе-долу как изглежда. Най-общо казано, в нея има два високопроизводителни свича, 10, 50, 100 гигабитови, които имат някаква редъндна връзка между тях. През два кабела, два порта в някакъв бонд. И някакъв VLAN отгоре, който си го ползваме за сторич. Всеки сървър в този клъстер има също по два интерфейса и е закачен с един интерфейс към един свич, с другия интерфейс към другия свич. Първия сървър е закачен, втория сървър е закачен и така всички останали. Тук в зеленичкото, това е VLAN, който ползваме за нашия сторич трафик, той си живее там, върви си, това е схемата. Така, преминаваме към конкретния случай. Веб-клиента мрежата е абсолютно същата, с някои допълнения. Има си допълнително един Juniper, негово си устройство. Дефолт гейтуейте на свичовете са в този Juniper и те си минават през някакъв тотално изолиран VLAN, който клиента си го знае какъв е. И още нещо малко, всеки един кластър нод с по 2 гигабитови интерфейса е свързан към този Juniper. Тези два интерфейса са в бонд, пак Active Passive и там върви някакъв минимален мониторинг, дребни сервиси, изключително мизерен трафик. До тук всичко окей, нещата работят. Решаваме да направим апдейт на нашия софтуер, поддържаме цялата работа и в новия апдейт има нов протокол, Storbowski, който работи по-добре. Но този протокол работи само в зелената мрежа и ние сме спокойни, че апдейта няма да се отрази на нищо. Отваряме с клиента, взимаме фрейм, правим апдейта и малко след това получаваме тикет менеджмента в лапи. Ето тези магентите. Горе-долу, горе-долу. Отиваме, проверяваме в логовете ни, навиждаме един интерфейс губи връзка, другия интерфейс губи връзка, бонда пада. След малко някой интерфейс се връща, бонда се дига, се малко пак пада и си играй там. Топ. Започваме ние да ровим в нашата мрежа, макар че, нали, какво общо има апдейта на мрежовия протокол, зеления VLAN с Juniper. Клиента започва да си рови в неговата инфраструктура, ние нямаме достъп до свичовете. И в един момент получаваме от него следното съобщение. Флапенето е причинено, защото цепилото на Router Engine се претоварва от твърде много ARP запитвания. Съответно, ние им отговаря, съответно, бонда решава, че интерфейсите са down. Така, защо промяна в нашата storage мрежа се отразила на Eone и Juniper там горе, с които нямаме нищо общо? Как става това нещо? Мамка му. Извинете. Да. Стигаме до там, че дори спираме менеджмент интерфейсите. Сме сигурни, че нещо не сме изтървали при тях. Не, няма промяна. CPU-то продължава да е натоварено. И вече след като изхъбихме всички рационални варианти, почнахме да минаваме на нерационалните. В един момент един колега седна и сметна, че в новия ни протокол, следваща версия, наистина използваме много повече IP бродкасти. Това нещо, умножено по 20 сървъра, колкото са в кластера, в конкретния случай, по два интерфейса всеки, би могло
да създаде толкова трафик, че да претовари цепелото на Juniper. Защото нали, това на рутер енджа на цепелото не е кой знае колко мощно. Добре де, обаче как този бродкаст, който трябва да живее само в зелената мрежа, ще вземете, ще хукне и ще отиде до Juniper. Споделихме тази идея с клиента, той се съгласи, че е безумна, но след като той поразгледа, се оказа, че се случва точно това. Бък във фърмуера на свичовете препраща бродкастите до дефолтния гейтвей. Не, може да си представите какво количество трафик се изсипва върху Juniper. В крайна сметка, след като клиента ни се довери, провери го това нещо с дъмпна трафика, свърза с производителя на свичовете, те възпроизведаха проблема в техния лаб, апдейтнаха фърмуера и нещата се оправиха. Но си беше доста, доста нервна ситуация, защото то не е свързано с нашия протокол, но се случва веднага след като сме направили ни апдейт. Кого да обвиниш? Така, както казва един колега, case solved, next. И се отдалечим малко от мрежата и да разгледаме още един вариант. Какво се случва, когато виртуална машина използва CPU-та от различни процесори? Не, тя има виртуални CPU-та. Какво се случва, ако едните са на единия процесор, другите са на другия процесор на сървър? Ами, няколко думи за това какво е NUA. Съвсем набързо, дизайн за достъп до паметта, така че кърнела да има достъп до близката на него памет. Като картинки как изглежда това, две CPU-та, всяко със собствените си ядра. Във всеки процесор има един memory контролер и този memory контролер е свързан с паметта, която процесора му е най-близко да работи. Това са пръчките RAM. И така, тази комбинация от процесор, memory контролер и памет е един NUMA нод, втори NUMA нод и между тях, между двата процесора има и някакъв интерконект. Достъпа на процесора до локалната памет е бърз, нали, паметта на собствения memory контролер е локален достъп, достъп до паметта на съседния NUMA нод е ремоут. И така работи. Получаваме оплакване от клиент. Еди коя си виртуална машина работи бавно. И ние започваме да гледаме там, откъдето ние знаем, започваме да гледаме сториджа. Само, че там няма нищо интересно. Целият клъстер си работи нормално. И това е една машина, която е засегната. Няма... Да, окей, в нея операциите са по-малко от обикновено, но какво толкова? Някаква мързелива машина. Обаче, наистина, вътре във виртуалната машина, нещата се случват по-бавно. И CPU-тата са натоварени. Какво не е наред тук, отново? Ще ви кажа какво излезе, просто нямах възможност да говоря подробно с колегата, който го дебъгна този проблем, за да ви кажа точните стъпки места на кода, където го е нацелил, но всъщност как изглеждат нещата. С perf top на хипервайзора намираме, че една функция в кърнела харче твърде много CPU. Perf top е инструмент като топ, само че не е за процеси, ами за функции в кърнела. И така, виждаме, че една функция яде твърде много CPU. Тази функция по някакъв начин е свързана с виртуалната машина. Това е информацията, която не успях да извлека от него, как точно е навързал функцията и процеса с машината. И функцията се грижи за местенето на памет между NUMA нодовете. NUMA-та така работи. Когато процесора поиска памет от съседната, му я доставя локално. Как това се е случило в нашия случай обаче? Виртуална машина с 4 ядра. Там числата бяха други, доста по-големи. Тук просто съм упростил схемата. Виртуална машина с 4 ядра. Първите две ядра са се паднали на първия процесор, вторите две ядра са се паднали на втория процесор. И в машината се ражда един процес. Този процес използва ядро 2 на виртуалната машина, което слиза до ядро 2 на хипервайзора и през локалния memory контролер си записва някаква памет. До тук нещата са добре. Малко по-късно, трет на същата машина, само че този път той тръгва на процесор 3, но иска да работи с паметта от другия контролер.
процесор 3 се пада на втория CPU, а другата памет му е далечна. Съответно, шедевъра на хипервайзора вижда, че паметта е далеч и казва, чакай малко. Мести паметта на другия контролер и дава достъп. Това е окей, но става бавно. Трябва да приключва, тръгва нов процесор на първия. Виртуален процесор, който се намира на първия физически процесор. Какво се случва? Същото нещо. Айде пак паметта от единия номанот на другия и така си мятаме една памет напред-назад. И отдолу шедевър непрекъснато казвам на виртуалната процесор, ей сега, чакай малко, мести. Правим, чакай малко, мести. И пак. Отнема много време. В крайна сметка процесите в виртуалната машина работят много бавно, защото някой непрекъснато ми казва. Виртуалната машина сама по себе си, за нея това е 4 единични процесора с една памет. Тя не разбира, че отдолу има някаква нума, тя да си прави някакъв балансинг. Тъжно. Какво можем да направим в тази ситуация? Ами, единият вариант е да не пускаме виртуални машини с повече процесори от свободните. В конкретния случай, ако имате хипервайзор с 22 по 20 ядра процесора, ако пуснете машина с 30 ядра, очевидно те ще се разхвърлят по двата нума нода. По принцип не е добра практика да се прави това, усетихме го много ясно. Да спрем нума нода от биоса, нума контрола от биоса. Да, тогава можем да имаме ситуация, в която едното ядро, един процесор да работи с памет от другия процесор през онази интерконект връзка, но това се оказва далеч по-поносимо, отколкото непрекъснатото разхвърляне на памет напред и назад. Така, това бяха трите случаи, за които искам да ви разкажа по-подробно. Но не си мислете, че са единствените, които сме нацелили. Някакви неща, които сме настъпвали през времето, data corruption на XFS форматиран volume, експортен през iSCSI. При определени условия XFS казва да, записах пакета, ама не го е записал. И малко след това стават тъжни неща. Рестарт на libvirt води до ресетване на флаговете на Broadcom-ска карта и нещата заминават на никъде. Automatic Transfer Switch-а не превключва тока, защото генератора му подава ток на 53 Hz, а не на 50. И микроконтролера се вкисва. Да. И като за последно съм си позволил да копирам един слайд, от който Боян също копира всяка година. Просто да си напомним, че където има софтуер, има бъгове. Където има хардуер, също има бъгове. И какво можем да направим, за да можем да създаваме по-добър и качествен софтуер или услуги, така че хората, които го ползват, да могат да стъпят на него и да си свършат тяхната работа. И да помним, сблъскаме ли се с някакъв проблем, да го запомним какъв е бил, каква му е била причината и как сме го решили. Да си го запишем някъде, в някакъв knowledge base, wiki, каквото имаме. Да се стараем да използваме широко разпространен софтуер и хардуер и да разчитаме на това, че повечето неща вече някой ги е настъпал. Нали, няма само в нашата глава съдрат нещата. Може, споведайте и другите да е така да е. Да тестваме всичко, всеки път. Независимо колко малка ни се струва промяната, която създаваме и въвеждаме, да потърсим всички възможни места, на които тя може да повлияе. Когато имаме проблем, да дебъгваме систематично. Не просто рестартирах го и се оправи. И след два дена се появи пак, но с рестарт се оправя. Ровим до дъното, до кода, до бита, молекулата и болчето да си каже какъв му е проблема. И това всичкото с цел системите и програмите, които правим, просто да са по-добри. Благодаря. Първо да благодарим за прекрасната лекция и ни остана доста време, така че каня всеки от вас, който има въпрос или нещо му е станало интересно, да заповяда и да попита. Двата микрофона по средата работят.
Не се срамувайте. Здрасти. Здрасти. Можеш ли да кажеш този проблем с тока? Как го дебъгнахте и как го решихте? Честно казвам това, понеже за мен аз съм от този потребители, че тока идва от контакта. Малко не съм наясно. Заповядай при нас на будка, защото там е човека, който го е хванал този проблем и той ще може да разкаже по-подробно за това, как точно го е нацелил. Съжалявам, че не мога да дам по-добър отговор просто. Добре, други въпроси? Ще време за почивка. Ами, аз се сещам примерно да попитам какъв съвет можеш да ни дадеш, как по-добре да дебъгваме. Защото дебъгването е много важен процес и ние, например, с колеги от ФМИ се опитваме да обясним на младите студенти колко е важно да дебъгват. Можеш ли ти да ни кажеш защо наистина е толкова важно и как ти помага? Ами, много е, как да кажа, обяснението може да се сведе до нещо много просто. Ако не дебъгваш, произвеждаш кофти, коти продукт, който клиента няма да купи и след което ти ще умреш от глад. Дебъгваме, за да не сме гладни. Да.